Пред мен е сина ми с тройката. Тя е така надута, не знам, над 300 коня е. Отиваме на някаква писта в Бухово. Сега ще видим. Не съм ходил никога там. Те са ходили. И... имаме да тестваме кое върви повече, бензин или дизела. В смисъл отиваме да се въртиме, да се кефиме. Аз не знам къде е това Бухово. Той вика е тук близо. Но тук има 70 ограничение. Аз съм пуснал тук Waze, ама на шубе карам. Да не ме качи ти мене там по тия сайтовете. Она мацка къде е карала с 260, изядоха я. Голема работа, че е карала с 260. В Германия няма ограничение по магистралите, в България що има? Нали сме европейци? Нищо не се вижда навън. Си имам и го натиска този дачията. Замръзнаха джамовете. Между другото, в... ходихме с жена ми, ние ходим редовно там на Сапарая баня в един басейн, котвата. И в дупница сипах някаква нафта. Имаше Лукойл на 2,66 и след нея веднага някаква бензиностанция на 2,59. И аз отивам там на 2,59, викам му на то пич пълни до капачката. И като тръгнахме и като почна някакво такова, изгорих я тази нафта и сега сипах на ром петрола, напълних резервуара и... да няма чингията, тук се крият някой път. И сипах една добавка на хадо, купих за прочистване на дюзите и на филтрите и на системата. Смених и филтъра на автовия, тя почина прекъсва да такова. И аз викам, абе нещо стана. Са единия цилиндър от време на време се включва и изключва. И сега с тази добавка и с новата нафта ще видим какво става. И така. А къде е това Бухово, идея си нямам. Чувал съм Бухово, ама... Ай, банда, прибирам телефона. Та чистачка не чисти пред мене. Много интересно за поти ми се джал. Ама аз съм поснал вътре да се върти, а то е доста влажно. И така. Сега ще е такова. Не знам, тя пистата е изчистена. Надо ли е изчистена? То днес е събота. Нощеска валя сняг. Сега ще видим какво такова. Ма си ли сега ще кара така? Бабо кара.
А, вадбата. Нищо не се скина. Некво такова е гадно. А, е, после ако има нещо интересно. А, един се напъва отзад. Я, чай са. Минаме тук камионите. А ти нищо не се сгия през джама. Трябва да купа нови чистачки, ама не ми се дават кенти. Аз с тази моята габровско еврейска жилка не обичам да давам кенти за глупости. И айоти, нищо не се скива! На фантазия караме тук на сух! А, банът! Това е Бухово, за първ път идвам тук. Сядай ми, няня, бойся, тебя не трону. Както казах в предишното клипче, нещо стана на дюзите най-вероятно от кофти нафта. И са яко натисках тук 12,2 разход да отпуши. Ама его са дал съм газ, тя неща потегли. А или тя буксува, не буксува. Няма мощност. Смених горивния филтър. Къде писта? Бухово. Това е тук до София. Там на разклона за гара Яна излезнахме. Сина ми. Задницата почна да играе на тройка. А, той на петицата играе. Хем това ме... Неща върви бенвет в момента, ама хич. Затова като видите ефтия на нафта такова, най-готино винаги да се експериментира. А, това ли е тук? О, райдер. Добре, де. Ама тя е така. Аз мислех, че има широко да се въртиме. Аз аз ще му отдам, защото сина ми вика, като отидеме там, вика, ще дадеш аз да такова. Да отпуша дюзите. А вигам хубаво. Ето. Сина ми е с петицата, Кремо е с тройката. Това е едно приятелче с предно предаване. Тества това. Ръчната. Кремо добре го върти. Приятелката му е вътре с него.
Много е готино. Едно време, много преди да пуснат този филм, там да излезе думата дрифт, ходехме в младост, там пред полицейската академия на Дулата. Това нямаше булевард, това беше преди 30 години. И ходехме да се лъскаме. Жоро имаше Порше, аз с Мерцедес. Абе от квартала ходехме 10 човека горе и викахме отиваме да се лъскаме, така на първи сняг винаги. И... А сега излезна филма с дрифта, той бързи, яростни... Не знам на кой такова беше. Чакаме тук още някакви приятели на сина ми да дойдат. Не знам кога ще дойдат. Идва тук на някаква Шкода или каквото. Ах, къде мога да завърте? Не се спухат с сина ми са. А те тръгнаха в една посока да въртат. Че ави, май трябва да се бут. Ай, кремо да не го удариш. Ай. Тройката много надута, вади звук. Ама... Аз не знам кога ще дойдат приятелите на сина ми, другите. Защото ние много бързо се организирахме. Първо петицата изринахме от снега, после тройката и тръгнахме. Те говориха по телефона там. Те не знам и от кой квартал ще идват, де. Ама сина ми викал, ние са по-луди от нас. Вика, ще дойдат. Много е готино в снега, ама да е широко някак си, защото там в младост, където ходахме едно време да се лъзгаме. Там беше широко и въртехме, тук на место няма как да завъртиш, тесна е. Тие там в ония блок, където живеят, сигурно ми ме писнало тук, рази такива ненормалници, дим дигат шум. Чай се кача, че нещо ми стана хладничко. Ами нещо, да нова тако. За да не ти пошля. Хубаво да не са наметали пирони от това и като тия. Не са наметали пирони, подиват хората да се въртат, да се скарват пътил. Еба, те там уния пълния булка е живът, сигурно има много гадно. Чакам тя. Оха. Ай, младежи, весел уикенд.
Няма, няма, аз ще снимам. Давай, карайте. Няма ще мацката с БМВ-то, какво прави? Бебета се събрах. А, и едно Ауди, да е. Това сивото там е Ауди, къде върви пред сина ми. И то само петицата е дизелова. Всички други са бензин. Его кръмо. А, и един джип идва някакъв. И това БМВ добре се държи. Петичката най-смешно от всичките. Мацка добре го върти и това. А между другото има един бордюр баш там на завоя. Гот ли е течо? Трябва да отпушат дюзите, защото с тази кофти нафта много тако. Не му свети гаварита на БМВ-то левия. Не знам, що така. А, още някакво БМВ идва. А още две БМВ-та идват, всъщност един Мерцедес. То ще стане претоварено. И това е пета серия, такова сребристо, като моето, къде го карам. Ама това е бензин, като гледам как пуши отзад. Давай, кремо натиск. Браво.
на сина ми, гледам, че са кефи. Такъв хили са вътре. Явно му е гот. Ама и кремът натиска много. Дай газ, тати! Газ! Дай! Елай кръмо, елай готино го върти. Ай, там са събрали. БМВ, Мерцес, още едно БМВ, още едно БМВ. Ама що не тръгват? Малния мол са профита и да чакат за такова. Тук льоловците да им освободят това. Аз всъщност не знам те, дали са от приятелите на Стефан. Защото той вика, чакаме ни приятели. Ама кои са те, не е ми идея. Дайте газ, газ, газ! А, батерията ми падна. Аз пък как не съм заредил батерията? Ай, Вандът, ще го изключа, защото ако падне батерията, няма се запамети клипчето.